Само жапея на моите брати и сестри една турска песен със своята съпруга. Тази любов да даваме на всички. Любовта в човека ли той не може да мрази? Той зло не държи. Той винаги контрол си дава и казва, виж какво казва и кога. Духовно израстване. И трябва да ми духовен растеж. Амин! Нека Бог да благослови тези думи. Вижте, брати и сестри. Аз се покоявам и. Слушайте, моите мили брати и сестри. Много сме говорили. Ама и мъж ще кажа, това е вътре в мен и работи. Амин. Ние трябва, брати и сестри, да се покоим един на друг. Амин. Okay. Трябва ни вътрешността да бъде уредена. Амин. И вънка сто пъти да се омажа, сто пъти да се омажа, сто пъти да се гирда. Има ли? Вътрешността трябва да го наредим както. Амин. Амин. Вижте, брати и сестри, Бог не гледа на лице, не гледа на език, а гледа на сърце. Амин. Кой си романи, не си роман по-накай. Става сме в вярата си. Видите по вярване. Всичко светско умря за нас. Няма сварби, няма глупости, пей на хубава глупости работи. Капка, номер едно в Колибия. Комаря. Съзвето каза, с Бога няма играчка. Така е. Чистите по сърце, ще бъда спасен. Аллилуйя. Да, Господи. Турско песен ми ще пеем и той не ги знае. Ама, ако си славаме, като прайдаваме. Гети гинги салая Бабасана Savior, come give me.